Задрапицой. Задрапичой. Здравейте, Тук сме пичове! с графо. Днес имаме една новата паречка на Майнкрафт с Както ви дирини виждахме сир. в Днес, клипа. да, ще снимаме малко на дирини сурвийски неща. така. Нека започнем. Чукам дърво. Чакай, се използвам. Тата хора. Хареса. Ние си имаме тактики с Дерен. Дерен, нали е тактиката, която ни избива винаги? Да. Аз правя нещата, ти копаш дърво. Да, нашата тактика аз ми правя брадва, да, но и аз имам за камък. Ети брадвата, Дерен. Чакай. Може тук да живеем. Аз вече изкопах доста дърво. Нищо. Не бе, е така го остави. Виж мисли колко е яко тук ще живее. Нормално. Само да осветля. Really? Да, само да ми сера тук става ли? Хора, помните, с Дерен ви обещахме. Да, хора. Ние с Дерен току-що се разбрахме да е цял епизод Survival. Нали, Дерен? 10 минути survival. Да. 7 минути. Дерен, ей сега ти давам камъна. Да, ама ще използвам това. Направи чест да слагам в него дърво. Ети брадва, ети кетчуп А чест? и един меч. Сега стой да взема малко дърво. Не бе, ще направя чест пак. Твоята чест. Дай малко дърво да имам. Ето ти това. Ти колко взе дърво, бе? Еми, не е обработено. Защото беше останали две необработени. Ама ти обработени ли взе или необработени? Обработено? Сега ще дам още малко. Да, хора. Ще ви бъде много интересно. Оставам ти в чест още необработено. Обработено, да. Специално. Аз малко чука дърво. Искаш ли брадва? Аз имам бе, аз си направя. Каменя? Да, бе. Аз не използвам камените. Аз ви предпространя на камъня също и забор. Я дай малко дърво тук. Обработено. Съм го махнали това мутирало дърво. Айде, че е нощ. Да, бе. Какво е? Бързо взимай всички неща от честа и прибирай вътре. Не го чупи честа, че всичко ще се загуби. Точно взимай. Или не. Бързо идвай!
А сега да дочупа дърво. Между другото, Зирин игра на харф. Много Зирин. Готово, сложих врата. Камък имаш ли? 11. Печка. Не. А? Що бе? Правим не са. Бързо идвай. Чупа дърво. Идвай. Нашата къща. Чупи дървото. Печка. Да, печка. Чаркол ли ще прави? Точно това. Прави. То скоро. Трябва да се осветяваме, май. Ми ти взели си дърво. Чух нещо вилиджер. Не обработено, но взели си. Да. Ще сложиш ли? Често отвън къде го остави. Да. Това е купитъчка. Това е бой на живот и смърт. Бергил. Айде, че имаме 4 минутки. Кой ще каже? Кой ще каже да идеш? Така. Да, хора. Ние сега качваме епизодите и веднага почваме нов, нали? Да. Кой се пресна? След това ще е епизод на какво? Промо. И после пак на сега. Ще стоим. Да чуем. Някакъв час. Да. Зеле чест. Не. Имаш ли необработено? Да, 39. И сложи малко тук в печката. То ти си взел честа. Там имаше 20. Зеле дървото. И между другото хора, сложи малко толчи. През милионите, добре, че не представя. Сложи толчи! Добре, добре. И тук. Ето една целина къщурка. Зири. Който чупи дърво. Да, между другото тя ще бъде продължена надолу. Дай, фърли ми долу дърт. Дай ми дърт. Разбира ли вратата? Да! Това е хакерска зомби. Хора, тук да знаете, че имахме проблеми с хакерско зомби, което сега ще бъде умъртвено изцяло от мен. Гам, внимавай, не ми печи тук. Взимам нещата, чули? Всичко ли за? Да. Кой? Не! Защо си изкопая? Чакам ти дома да го топам с меча, така. Аз го убих. Ти губи! Нещо болко имаш ли? Ами да. За мен. Дай ми нещата. Кои бях твоите неща? Слагай ги в киста. Добре. Изхабените. Това са твоите. Рутен фреш. Твой, това е твой, аз имах. Малко дърво ми дай. 5 саплинга са твои. Малко дърво ми дай. Слагам всичкото дърво. Ама взимай всичко. Два. 16. Или...
Ей, и да не сте стъпили повече тук. Те влизат отгоре. Не. Кога ще щупим? Да запушим вратата по-добре. Да, иди. Пак стоям. Студжане, студжане, джане, джане, студжане, джане, джане. Един кошка, след време да ти спирам. Да, За 2 минути спираме, нали? да. Ще ми направиш ли лопата, моля? Ок. Дървена, все така ще. Фали. Ама се. Ще буде готино развитие, пичо. Да, причой. Още една минутка. Още две. Още тече. Да, още две, нали те? Още две. Не сме минали граница, така че... Торчи. Торчи два. Прави торчи, да. Имаме два торчи. Иши два торчи. Направи и торчи. Да, може. Направи и торчи. Чакош. Двата. Да, ще ви надолу, защото... Да, защото така. И малко повече си вижда. Кол! Да. Да? Не махаме чакош. Както искаш. Иска би си малко да не намалиш. Чупи. Обаче това малко зомби как ми Две кол. все пак стил. Нали? Нищо. Мисля, че става светло, да. Не, но ще остава само едно долу. Не мога да гледам. Айде да... Да. Още 3 секунди. 10 секунди. Аз не знам какво да правя. И пичуй. Това ще е края на епизода. Да. С Мениган. При мен е с дерен. Добре, пичове, чао от епизода. Чао и от